И здравейте, аз съм Гого10 и днес започвам да правя поредица на GTA 20. В поредицата ще минавам мисиите, докато не превъртя играта. Това е първата мисия в момента. Отдавна не съм играл и трябва пак да изсвикна, но що изтеглих. Всъщност тази игра има някакъв мод, но... Да, HD. Надявам се да се чуем добре ли. Не знам кодове, знам само един, затова няма да използвам. Даже не знам от кой код се бяга бързо. Сега ще разуча. Все тая. Собствено трябва да сейвам, да. И сега трябва да се кача горе. В клип сигурно ще има по 2-3 мисии, зависи от мисията да. Ако са дълги, ще е по една сигурно, 2. Надявам се чувате и звука от играта, защото без него няма да е интересно. Карам с корнил и копища, защото педалите ми са бъгнати. Тоест натискам копищата и вземам с корнилото. Само да пробвам кода дали работи, който го знам. Да, работи. Този код е, ако ме гонят полицаите, но в момента няма проблем с това. Има няколко неща, които не ме кефят в тази игра. Едното е графиката на хората, а другото е... всъщност е само една. А да, второто е, че човека ви не може да плува, което е минус. Да, не мога да карам, защото не съм свикнал общо. Ама след тази мисия смятам да мина и следващата и да спирам този клип. Разбира се, днес ще направя още един, а за повече вече добре. О мой гър. Сега не знам кода за живота. Но за да е по-интересно, няма да използвам кодове, аз съм без това не знам. Играта е якичка. Не съм я играл отдавна, но ме кефи.
Може да изтегли и Сан Андреас. И аз май имам, но... Ома газавам, порнище. Той изобщо не спира. Да, минавам тази мисия и спирам чупа, защото много ще инвентирам. Даже няма да спрем да мога да го кача. Направо с мотора ще вляза. Не отпуска. Тук ще се винаги ги показвам, защото иначе губим време. Сигурен съм, че няма да лагва на тази игра. Майнкрафт лагва, защото FPS-ото ми намаля, когато тича Майнкрафта. А тук съм с 100. И изобщо не усещам лаг. Не знам какво да лагва да. Мама да сега тоскаш какво убие без оръжие. А, не, той не бяга. Не ме даде пистолет. Си взема оръжията. Сега като не знам от кой се бяга бързо. Ако знаете, моля пишете, защото не ми се търси. Омага, аз ще видя в настройките. Това няма. Пишете в коментарите от кой се бяга бързо. Защото... С кола вече е друго. Мотора много се върши наляво дясно, на колата се прави. О, без да ми чупя колата. Това е рекорд за мен. Добре, мина втората мисия. Сега отивам до къщата да сейфам. Тя тук в къщата. Да сейфам. И спирам този клип. И добре, това беше първият ми клип. Надявам се да ви е харесал. И продължавам с още.